Здравейте на всички, аз съм Райдър БГ и тук с мен е Императора БГ и продължаваме Майнкрафта. С Император Куско. Ти не си ли гледал Куско, човек? Гледал ли си Куско? Как така не си гледал Куско? Никога не си гледал Куско. Ти не си гледал никога Куско. Мале! Тук е тъмно, като пропнеш му виждам. Ау! Стой, е! Махни са! Пречиш ми! Има дразниш. Добре. Аз ще копам. Смия там, не. Спря слава, ригаш. Нямам никакви пръчки. Правиш 16 пръчки. Ти колко торчо имаш? Доста. Колко е? 10. Аз имам 24. Не. О, айрон. Добре, видя моята къща, обаче сега мога ли да видя твоята? Да, може. Чай, че тук сега вземам айрон. Сега ще го така. Hello, these are my friend. Fuck you. Каква е тая стая, бе? Моята. Тук чест рум ли ще правиш, бе? Не, вътре си сложа го. Чай, че тук си намерих. Нищо нямаш. Айра, Никол. Абе, човек, аз ще купа също, е. Няма, не делай. Аз към Айрон. Аз вече си намерих. Майка ти. И сега си намеря айрон, врата, няма да ми влизате. Ай, би ли излезла от дупката ми? Няма, за какво копаш, не делай. Ауч! Да не ме удари. Какво искаш? Иди да копаш тук. Защо? Копаме по-късно. Защото си грозен. Да, бе. Турката е много голяма. И сега какво си правим? Аз си правя айрон врата. Имаш ли вълна? Не. Мен ми се ляга, искам да стане ден. И трябва да ходя чак за овцете, да ти ги убивам, да ти дам вълна. Стига, тези не стават. Баха мамата. Ген напсува. Не псувам вас. Изчезнаха двете овци. Овце, да не овци. Събери духове. Окей. Това е право си, опшен. Айра. Айра, малката ми, Айра, малката ми, Айра. Може да влизам в сърбъра. What? О, стига Вие знаете аре. ли, че от кожа може да си направите кожена броня? От крава, да, знаем. Не кожена броня, а кожена ризница. Да. Ето, кожена ризница. И седло може да си направите. Човек, ти сега ли разбра? Да. И това я лесно се правило. О, ще имаме прасе. Гледай кой си епизод, но ще имаме прасе. Еди, кой си мой епизод? Да. Еди, кой си негов епизод? Чакай се, трябва да го намеря. Трябва да го търся. Кое бе? Кое трябва да търсиш? Таковата. Прасе? Не, ножица. Ще направя да вземам вълна от тя. Там. Там има лава. Виждаш ли? Е там. Да.
Хилър дойде. Хилър, може да дойдеш моята къща. Къде ще? Аре, бе, what the hell? Аре, къде? Тук е император. Император е къде? Ето сега ще ти покажа. Къде това така си към живее такъв? При където е камъка. Тук долу ли? Да, ето тук. Значи под земята. Да, за да не пипат зомбитата. Тази къща има нещо, трябва да се промени. Ще го промениш. Уау, колко е скъпо това тук е? Ще го правя и още как. Много ли е, защо тук не живееш? Не знам. Що за тук не живее? Търсим от съся генч. Аз търся поне. Знаете, аз имам минимап, така че нищо не трябва. Чакайте да се ориентирам по минимап, къде може да има. То стои има минимап, тъй че... И с Хикс, Y, Z и всичко. Викам му съм мод. Къде е златия живее? О, е, овца. Вълна. Вълна, ела. Аз паднах във водата. Айде, я ще искам. Той колко нам айрон намери? 6 намерих айрон. О, знаеш ли колко? Имам, аз намерих айрон доста и знаеш колко имам? Колко? 23. Намерих една пещера, човек, наистина. Бро, аз тук искам овцата ми да са... може ли И да се- ядеш? Извинявай, може ли да ядеш? Мурата. Аз ли? Ми така яш, благодаря. Къде сте, what the hell? Потъха. Може ли да ядеш пак? Къде сте? Искам да не ядеш. Къде сте? Така, яш. Хора, къде сте? Искаш ли ти ли го? Видях на някой името. Добре, ген ще влезам за да легла. Ген, това ти ли си? Олег, да, Ген, това си ти. Тази къща е много скрита и мога да се загубим така. Ами ще направим един голям звук. Вие горе трябва да пуснете торч, аз пуснах. Два ще пусна. За да може да ви е светло, за да можете да се ориентирате къде ви е къщата. И убиха няколко зайка, 3. Няма за още. Храна да търся. Айде бе, мога да скачам. Аз ще бъда в къщата. Добре, ти прави и слагай леглата и всичко прави колкото си искаш. Добре. Аз ще го направя. Още зайци. Не. Или аз съм си стеглил мод за седло. Да го направя готино. Мод за седло. Да? Да си го правиш? Откъде имаш каменен меч, бе? Аз ще си направя каменен меч. Ами като копаш камък е също. Аре, може ли ме пуснеш кожа краба? Или не мога да ти отчичам? Тук на батка ти леглото нещо не остана. То аз ще оставя дървен меч тук и ще си направя един каменен. Ей, дървения не ми трябва вече. Уй, не ми трябва дървен меч. Още най-рано на кон. Радвам се, че нямам... Императора Беги и Хилър. Виждам тези имена. Къде сте? Копате ли, бе? Ген ще прави нещо на къщата, прави по-хубаво. Уаа! Лоза! Аз отивам да търся още крави. Крави. Стою, you know see me. Моите крави, моите. Стою? Кой е за теб? Овца! И ме трябва, ние с Генчев вече набрахме. Направихте овци. Ние направихме. Овце, не овци. Защото някои викат овце, овци, овце, овци и се бъркам. Война и телко. В война. Ще говориш глупости. Здрасти, Ген. Трябва да намеря кравите ми. Ще попаш нагоре, бе. Ти си ще разбереш скоро. Ти, Ген, много обичаш да строиш. Нищо. Да. Че аз имам дърво, мога да си го обработя. Обработих си дървото.
има тук много. Видях някакво тяло, човек. Моето? А, не настоя. Тук намерих колко. Тук даже има пещера, стои. Аз тук съм Аз копал знам, аз айрон. имам, бе. Аз тук съм копал айрон. Хладно. О, човек. Много е голяма тази пещера. Стойо как падна. My house. I love my house. Ла-та-та-ра-ра-ра. О, загрял ми е телефона, обаче. Трябва да взема една факла. Аз ще си направя седло. Аз ще си направя седло. Аз си направих сега отивам да търся прасе. Ух, как ме сърби. Някой да знае къде има... Добре, там виждам краля. Аз видях овца. Тук до блатото може да има пясък. Да, има. Окей. Тук до блатото. Не. С какво да направя? Тук има. Пясък на мен. Ами, да се прави това. Мразя блатата. Но май... Защото съм уръсна. Аз две ножици си направи, бе. Как си направих две ножици, бе? Не ми трябва две ножици. Кой иска две ножици? Тоест, кой иска една ножица? Защо си малко прасе? Защото е малко. Ох, извиняй. Само гледната я за мен. О, мага. Прасе! Не, кръстих съм някакво дърво. Не, по-дърво дървоце. Тук. Няма ли някъде прасенци? Злата има някой за теб. Теб. Аз имам айрон меч. Намерих айрон. Да, той ми я взе айрон. И как направя айрон меч, бе? Я ми докажи. Аз не ми изкопах айрон, бе. Не си скупала айрон. Не, напротив, печката има. Кой? Само един. Чакай сега пясъка, чакай да... Намерих песен. О, леле, наслада. Оп, кремя седлото. Така. Трябваше тогава да сложиш седлото. Я проверя в инвентарите. Не, в инвентарите. Аз съм го слагал. Ще ми се броя. Управлява се с морково. Въди се с морков. Да, знам, бе. Ами ти нямаш. Ай само да го бутна. Няма как е мечта. Бах ти прасето, значи. Бах ти умното. Не знам, че са умни. Бах ти умното прасе. Там. Ще щипа. Там, бе. Там. Дето е морковчето. Кой иска айрон? Ти имаш ли? Да, 14. Ама прасе, мората, ела. Аз искам две. Хиларе, къде си? Не, прасе, мората, ела. Да, доста хубав сигнал сте направили. И ми взехте един торч. Хиларе, знаеш аз какво имам? Обърни се за теб. Затварям та. Бой с врата. Диамантен Бах ти меч. прасето е. Стой, къде си, бе? Да, видях. Той, че трябва да са ми нужните работи. О, мага! Ами да, хора, това ще бъде всичко за този клип и чао!